Старата година е зад гърба ни. Вървяхме по пътя с сериозни намерения, радости, преодоляване, житейски и всякакви други неволи. Пътят продължава, а ние сме в новата 2023 година, не загубили желание за нови хоризонти, идеи, срещи с нови хора, сбъдвания. Пожелавам ви спокойна и сигурна година. Шеговито да я наречем безинтересна. В Европространство разговаряме с господин Иван Аспарухов, кмет на община Мездра. Темата на нашия разговор днес ще бъде регионалното развитие в северо-западна България и по-конкретно в региона на Мездра. Господин Аспарухов, здравейте. Здравейте. На базата на вашия дългогодишен политически и административен опит в региона, как бихте ни представил последните 10 години в сферата на регионалното развитие и икономическия растеж на региона? Ще направя една равносметка за икономическите стълбове на Северо-Запада. Един от най-модерно развитите региони в индустриално отношение, като почнем от микроелектроника, през металургия, през машиностроене, през производство на химици, на изкуствени влакна. Така че деиндустриализацията, този процес на прехода, се отрази много тежко върху хората. Тук имаше една симбиоза между промишленост и селско стопанство, което взаимно се допълваха и на базата на добрата индустрия, на базата на добрите почвени условия се осигуряваше достатъчно работна ръка. Така че прехода се отрази в тази посока. По-скоро намаляване на индустриалния потенциал и оттам натиск върху пазара на труда. В Мездра имах над 12 предприятия с средна работна ръка от 500 до 1200 човек. Говоря индустриални предприятия. Тук беше възъл на БДЖ по линия 7, която имаше 2500 работници. Целият спектър на БДЖ, като вагоно-ремонтно, локомотивно депо, обслужване, товарни гари, инфраструктура и така нататък. Ние нямаше друг избор, освен да търсим реализация в сферата на възстановяване на икономическата мощ на региона и то в сферата на индустрията, дори с новите структури, които имат, или с новите възможности, разбира се. В крайна сметка беше извършена добра инвестиция на територията в лицето на CBN и на Volkswagen с огромна база, която направиха тук и работят вече 10-та година. Осигуряват елементи за автомобилната промишленост, имат устойчивост и имаме също добри предприятия в сферата на техническата керамика. В същото време от един край с известен с рододобива, с сменната промишленост на люлката на цветна металургия в България, какъвто беше Медодимния комбинат Елисейна. Може ли се представи някой, че в този регион може да говори за туризъм, за развитие на туризъм? И сигурно е интересно ако може да се погледнеш отстрани как на едни хора цял живот, като са били миньори и металурзи, да им обясняваш, че бъдещето е туризъм. Хубаво, ама се случи. Случи се в този регион с развитието на комплекса Дядо Йоцо, с други поречието на река Искър, на дефилето, едно от най-красивите дефилета в България. В същото време в същия район на Черепищия манастир, едно уникално место. И това са новите посоки в развитието. От друга страна, една много стара традиция, това е винопроизводството и особено за лозопроизводството, лозарството. На времето се прави 4 милиона вкоренени посадъчен материал, лози само за износ. 4 милиона ръчно направени. На тая база се възроди. Вече има над 500 декара лозови маси. В момента там има една от най-добрите винарни за преработка на вина. Това създаде възможности за този сектор и в други населени места да се развие. Преди 2 години и сега вече в пълен оборот започва още една винарна заедно с хотелски части. Разви се и хотелиерския бизнес. Това ни накара да направим и най-важната част от една от туристическите. Това е възстановяването на крепостта Калето. Една даденост археологическа, която
има над 7000 години живот и следи, която е обновена, възстановена, направено е всичко там, което е необходимо. Даже много скоро приключихме с последния етап от археологията, имам предвид праистория, римско време и сега ще затвориме целия комплекс. Така че, може вие правилно в началото зададохте от миналото към бъдещето. Да, много добре знаем миналото какво е, и в един и в друг аспект. Въпросът е на къде отиваме. Нека да направим един очерк на регионалната икономика към настоящия момент, с който да представим основните отрасли. Аз ви казах, в едната част до сега инвестицията, която се осигурява от автомобилостроенето, или части за автомобилостроенето, пое един огромен обем от хора. От друга страна, има и много малки частни предприятия, които вършат тази работа. Ние имаме още един сериозен отрасъл, това е добива на скалнооблицовъчни материали. Значи, не много хора знаят, но най-известни търговци знаят, че на територията на общината се добива така наречения врачански варовик. Ако отидете да видите на кариера на тези инвеститори, ще забележите техника от световно ниво, ще забележите Волво, ще забележите машини, които редко може да си помислиме, че може да ги има. Добивни машини. Това се работи в момента на световно ниво, мога да ви кажа. Този сектор е развит перфектно, аз говоря, и продължава да се развива, защото вътре в преработвателните предприятия влезаха такава уникална техника. Всичко е компютър. Вътре поточните линии са компютър. Машини от последно ниво. Темата за регионалното развитие в Северозападна България продължава в Европространство след кратка пауза. Останете с нас. В Европространство разговаряме с господин Иван Аспарухов, кмет на община Мездра. Говорейки за регионално развитие, е удачно да зачекнем предизвикателствата пред развитието на региона. И едно от тях, несъмнено, е липсата на развитие инфраструктура, и това е сочено като един от основните демони на регионалното развитие в региона. Да, изключително важна е инфраструктурата. Защото покрай нея след това се развиват останали елементи на икономиката. Това е важно. По същия начин трябва да разберем, че като самоцел инфраструктурата не води до нищо, ако няма реални потребители. Особено това важи за туристическите ни региони. Да, когато имаме идея какъв туристически бизнес трябва да развиваме, нормално е преди това да имаме добра инфраструктура. Ама не имаме идея, защото там ще има икономически продукт, който ще възстанови ресурс на държавата. А не да направим като самоцел инфраструктурата. После от това е работа, какво става. Да, аз съм изключително благодарен, че най-после, след трета и четвърта копка, работиме Ботевград Мездра. Скоростния път. Той почна 1992 година. Така че в това отношение ще разчитаме и настояваме, и съдействаме, и изключително гледна точка сме в помощ на изпълнителите, на строителите, защото едновременно пътникопотока не намалява, тировете се увеличават, в същото време на 10 метра оттам трябва да работят багери, картачи, транспорт, абсолютно всичко. После говорим за безопасност и така нататък. Загуби се цялата връзка, осигуряване на обходни маршрути, да осигурим на строителя прозорец да работи нормално. Направихме го строителния бизнес, най-големия иззедник и потребител на ресурс, без да му влизаме в особеностите. И вие виждате, не все повече губим и този потенциал. И когато и да програма да поемем национална, винаги я опоручаваме от една точка вече на липса на специалисти в строителния бранш. Дали са санирани, дали са утре магистрали, други ден ще бъдат някои други, газопроводи, пример, и така нататък. Така че оставяме на първо место идеята си, но нека да поставим на първо место икономическо развитие. Или икономическо възстановяване, или икономическа посока. Да поставим на първо место там това, което ще даде блага за хората, ще донесе блага за общината, ще даде блага за държавата. И след това да говорим за приоритети като инфраструктура и локално ниво,
Първо трябва да ни бъде грижата за живота на хората, според мен. И трябва да се обърнем на там. Ако трябва, ще ги попитаме. Ние ги питаме за други глупости, не за това. Господин Аспарухов, обобщя, че липсата на макрорегионално планиране е едно от основните предизвикателства пред развитието на регионите в България. Не на конкретен такъв единствен, ами по-скоро цялостно на регионите в България. И липсата на регулаторна стабилност, комбинирано с липсата на макроекономически стабилни проекции, които да бъдат консистентно следвани. Модерните държави, в които влезаме в този съюз, за да станем като тях, това е основният принцип. Регионалното развитие и борбата на регионите за привличане на ресурси и за даване на БВП на тази държава, на брутен вътрешен продукт. И хубаво, аз не съм видял нито една от тези държави, която е тръгнала по този път, да е зле. Ама ние дори не искаме да я тръгнем по него, искаме да сме добре. Еми да, това е като с удавника с сламката. Нали? Ти ако не принудиш един регион с традиции, с другия се върне към нещо, което е традиционно, оттам да помисли как да го развие с съвременни методи или съвременни индустриални отношения или с съвременна, да кажем, технологии и така нататък, и да вземе да се извади. Класически пример за това са автономиите. Има, за съжаление, да, понеже той е друг модел на развитие. Нали? Не предимно икономическо, това е икономическо развитие, автономията. Защото мерилото е произведен БВП, заетост и оттам връщане в територията, където е. Европа е на регионите. Европа затова вече трудно ще има автономни региони. За сега остана един. Другия видяхте, че не успя, да кажем, Барселона, искането на Барселона да стане това. Да, защото той преди това е развит, вложени са средства от държавата, както и да е. Но не този модел, но дори регионалният модел работи в Европа и е нормално да го следваме. Е хубаво, нито сме толкова малка, нито сме толкова голяма държава, за да не го направим. Нали? Да се разбереме, нали, че имаме 6 региона, те са 6 региона. Тези 6 региона имат такива профили. Хайде да ги наслагаме с администрация. Примери мога да ви дам много, ама няма нужда. Нали, ами ако бяхме, примерно, монархия, парламентарна република и да ви изреда всички структури, като имаме европейска държава с подобни управления. Това не ни пречи да имат баланс на властите. Всеки си е намерил место в съвременното развитие, къде може да не да влияе, къде му е властовия ресурс. И това не пречи държавата да се развива. Не искам да я посочвам, примерно, мога да я посоча, но и какво ни пречи да поемем един модел? Ако преди няма го какво да се учим, сега има не да се учим. Защо да се учим? Ние имаме достатъчно хора, които имат между ушите нещо. Така че хубаво да хванем от едното, от другото и да направим един модел за тази държава и да вървим по него. За сега, за мен, регионалният модел на развитие на модерна Европа е успешен. И ние не искаме да тръгнем по него. Липсата на политическа воля ли е едно от основните предизвикателства и препъникамъчета? Разбира се, че трябва воля. Като всяка една реформа трябва воля. Ама ако реформата в земеделието докара до някъде, след това реформата в индустрията не докара до никъде, защото беше зад големите заводски стени. В административната реформа какво, че ще накърним интересите на 5, 6, 700 или 1707 хиляди държавни служители? Това ли? Те са добре подготвени и си намерят работа. Хората, които не могат да изкарат 800, 900, 1000 лева заплата, защо не мислим за тях? Защо? Тези хора подготвени, учили, изучили по 2-3 университета, те се намерят работа. Самия живот ще ги извади. Защото ще направим администрацията тия, които трябва да се ползват с тия хора. Разбирате ли? Трябва такива. Господин Аспарухов, водейки разговора към финал, нека поговорим малко за светлината в края на тунела и изкрящите бисери в регионалните икономики, в мащаба, в който са. Ами ние го очертахме, бе.
Сега, браво, това ви дава. Вие малко присъствие в железяци район ви дава правото да употребявате тези термини. При нас има един друг Свети мент. Знаете ли какво? Не. Светофара свети зелено. Така, вие казвате светлина в тунел. Да, известен термин. Ами, винаги има светлината. Аз мисля, че индиректно много от тази светлина премина в нашия разговор. Тук въпросът е усещането за светлина. Кой му улови светлината за един? Слепия трябва ли му светлина? Това пречи ли му да живее? Ама това е физическо понятие. Ако искаме светлина в физическо понятие, едно ще си включим лампи, си променим осветлението, ще вкараме други неща. А нас ни трябва светлина в отношението. Нас трябва повече доверие. А това не се прави с естествена светлина, това се прави с друга светлина. Това е просвещение, това е добри взаимоотношения, това е семейство, което тотално го разрушихме. Нали? Там се създават ценности. Там се създават всички тези неща, които човек има усещане за тази светлина, за която говорим. А иначе имаме достатъчно умни и грамотни хора, които дори в това състояние може да съберат този пъзел и да кажат, тук тръгваме и отиваме в тази посока. Така че оптимистично ви казвам, че светлина има. Въпросът е дали ще мога да бъде уловена. Господин Спарухов, благодаря ви за този разговор и за така мащабния очерк на регионалната икономика, който успяхме да вместим в нашето предаване. Благодаря. Благодаря ви аз. Вие бяхте в Европространство в интервю с господин Иван Аспарухов, кмет на община Мездра.